Какво е да заведеш човек, и то със специални потребности, за първи път в живота му на море? На фокус сега е добротата към другите. Имаме връзка с Ваня Ананиева. По този повод съосновател на фондация Предай нататък, която заедно с другия основател прави точно това. Ваня, здравей! Разкажи ни за Предай нататък, мисията и резултатите. Здравейте! Първо, много благодаря за това, че имаме тази висока трибуна в националната телевизия. Изключително важно е за нас да можем да стигнем до повече хора и да разкажем за мисията на Предай нататък. Предай нататък е една фондация, която се роди с идеята да помагаме на хора в нужда. Като първоначално през 2015 година с учениците на моето училище направихме една работилничка, в която изработихме картички и играчки за Коледа, които наши приятели закупиха. Със събраните средства отидохме в няколко дома в България, в Берковица. Тогава всъщност се срещнахме с нуждата на хората. Попаднахме в един дом за деца, който беше под всякаква критика като инфраструктура, и подарявайки им играчките, дрехите, които бяхме взели за тях, ги попитахме: вие от какво имате нужда? И знаете ли какво ни отговориха тогава тези деца? Казаха: нямаме нужда от нищо, имаме си всичко. Това беше и началото на Предай нататък. Реших, че трябва да направим нещо за тези хора в България, които всъщност имат всичко. С течение на времето решихме да направим фокус група на нашата фондация възрастните хора в общинските домове в България и домовете за хора с увреждания. Защо за тях? Защото за тях има много по-малко, за тях се говори много по-малко, а техните нужди са точно толкова големи, колкото и домовете за деца по това време. От 2020 година Предай нататък се превърна официално в фондация, в организация с нестопанска цел, в която заедно с Георги Малчев заедно основахме и с група доброволци продължаваме до ден днешен да твориме добро в домовете в България. Работите много активно с един голям дом, който се намира в Добрич. Отиваме сега там. Това е дом за възрастни хора, където те се и забавляват, а не мизерстват в забвение, защото, за съжаление, много наши баби и дядовци, много наши родители живеят именно така, мизерстващи в забвение. Защото екипът на дома превръща дните на обитателите му в забележителни, заедно, разбира се, с усилията на Предай нататък. Да видим какво сега ще ни разкаже и къде ще ни заведе Надежда Карапанчева, оператора Стефан Стефанов, и после, Ваня, ще се върнем към теб. Майя Бардарова води курс по танци в Дома за стари хора в Добрич от около година и вече е опознала повечето от обитателите му. Много усмихнати хора. Отначало съм си мислила, че тези хора са много самотни и много изоставени, но това изобщо не е така. Въобще разбиха ми се представите за дом за стари хора. Аз никога не съм виждала такова отношение на хората, които работят към домуващите и обратно. Те са като едно семейство. Майя вече се чувства като част от него. Нещо повече привлича и други в това семейство. Много са ми сладки, когато ме видят, особено. Много се радват, когато видят млад човек при тях. Просто виждам как кипят от енергия и танцуваме заедно. Те живеят с нас. 50 души се грижат нищо да не липсва на 111-те обитатели на дома, чиято възраст е от 68 до 99 години. Грижата е комплексна за тях. Включва и здравна, и хигиенна грижа. Тук имаме си медицински сестри, имаме рехабилитатори, парамедик, социални работници, трудотерапевт, инструктор хранене, болногледачи, готвачи. Не липсват и доброволци, които да ги подкрепят. Идвам, развеждам хора на разходка, играем и пеем и с каквото мога помагам. Читаем книги, играем на забавни програми. И с надеждата и аз, като остарея, дано има такива доброволци като мене, да отдават на възрастните хора това, което им липсва.
Повече от година вече танцуваме 2 пъти в седмицата. Много сме задобряли. Преди месец дори имахме и хореограф на латинотанци, така че понаучихме и някои стъпки от латинските танци. В дома има и няколко семейни двойки, но болките и радостите се споделят от всички. Аз, защото съм с чупени краката и повечето в стаята с вестника, с книжките. Сега по-кураж има. Слизам вече на стола, отивам, преди не можех. Ние постоянно имаме занимание тук, идват жетвари, с тях заедно играем, пеем, имаме си хор, пеем си в хора. И екипът се опитва да осмисли деня на всеки го според потребностите му. Аз обикновено се занимавам с цветята. Това е моята слабост, без тях не мога. От 7 години съм тук и трябва да ви кажа, намерих си моя втори дом. Тук е интересно, много спокойно, много емоционално и използвам случая да благодаря на фондация Предай нататък, защото с тяхната подкрепа ние видяхме морето, ходихме на делфинариума. Майя Бардарова дойде при нас и направи нашето ежедневие още по-интересно. Подкрепят ни от преди COVID, за което много им благодарим. Много ни е тясна връзката с тях. Не ни пропускат за нито един празник. Да имаме веднъж месечно смехотерапия също е със съдействието на фондацията. Всичко това сближава и сплотява възрастните хора. И някакси това ги отдалечава от понякога и по-тъжни мисли. И искрено се надявам да се чувстват добре, да са така спокойни, пък защо не и щастливи. Нима не чувстваш ли, че те очарователни наистина са обитателите на дома, които заслужават, а и искат да водят пълноценен живот. Така и трябва да бъде. До последния си дъх човек трябва да води пълноценен живот. Предполагам, че това е нещото, което Ваня, вас с Георги ви е така стимулирало да подпомагате именно възрастни хора в домове. Как успявате? Зная, че ви подкрепят много хора и организации, вероятно дарители, нали така? И какво всъщност правите? Точно. Пращате ги на море, така ли? Това е нашата, как да кажа, черешката на тортата на нашите инициативи, Синьо лято, в рамките на която инициатива успяваме да заведем хората от домовете на море. Миналата година имахме 4-ти човек, който за пръв път вижда морето на възраст над 80 години. Може да си представите колко е емоционално, колко е истинско това да успееш да заведеш един човек, да го срещнеш с безкрайното синьо. Как се случва това нещо? Случва се благодарение на нашите дарители, на хората, които ни подкрепят в годините, хората, които са видели, че всъщност всичко, което правим, го правим с душа и сърце и че то наистина се случва. Дали са необходими много средства? Със сигурност са необходими доста средства, тъй като имаме над 1200 човека, които ежемесечно подкрепяме в различните ни инициативи. Както казах, Синьо лято е актуалната ни инициатива, за която в момента набираме средства и успяваме да организираме почивките на възрастните хора. Как се случва това? Обичайно имаме хотели по Черноморието, които ни съдействат с много добри предложения, с много добри оферти. И домовете съответно правят вътрешна организация за пътуване. Ние покриваме разходите по престой, по изхранване, по транспортиране на хората. Имаме хора, които са в инвалидни колички, което изисква специализиран транспорт. И може би тук е момента да кажа, че много бихме се радвали, ако има транспортни компании, ако има туристически компании, които се припознаят в нашата мисия и биха искали да подадат ръка, за да можем повече и повече хора да заведем на море. Ваня, благодаря ти. Вашата кампания, ако не се лъжа сега, за така призоваване и за събиране на дарители на средства приключи, нали? Пролетната. Предстои наесен отново. Не е ли? Сега в момента тече кампания Синьо лято. Тя ще продължава да тече още 2 месеца, тъй като голяма част от домовете
ще бъдат на море септември, тъй като тогава времето е, нали, така, слънцето е по-леко, за възрастните хора е по-комфортно да не бъдат в много силните жеги на море. И септември месец ще бъдат основните почивки в домовете, тъй като и за това кампанията продължава да тече тези 2 месеца, които ни предстоят. До момента сме събрали, ако не се лъжа, 1/10 от средствата по кампанията. Може би нямам идея дали мога да кажа сайта на фондацията, на която всичко е ясно, вижда се в реално време колко са дарителите, каква сума сме събрали. Другите кампании, с които правим, вече чухте за Дом Добрич. Това е Дом Добрич и моите искрени поздравления за хората, които стоят в тези домове, защото говоря за хората, които се грижат за възрастните. Искам да ви кажа, че в България има адски много добри хора, има хора с добри сърца, хора, които горят в това, което правят, защото, знаете, заплатите, средствата не са толкова високи на служителите в тези домове, но въпреки всичко те се раздават и правят чудеса за своите така наречени потребители. Имаме 17 дома в България, които подкрепяме, като тези домове са от всички точки на страната. От Русе, от Плевен, Шумен, Нови пазар, Лом, Угърчин, Щърково. Доста са домовете, на които помагаме. Кампаниите, които правим, са основно за грижа за емоционалното състояние на хората в домовете. Организираме народни танци, организираме ментална аритметика, смехотерапия, както казаха, посещения на кино, на театър, изобщо дейности, които би трябвало да съществуват във всеки един човешки живот, но обстоятелствата в домовете, знаете, са такива, че нямат финансовата възможност, нямат физическата възможност това да се случва както би трябвало регулярно. Ваня, благодаря от сърце. Аз видях една снимка, която Ваня беше споделила в социалните медии и се свързах през социалните медии с нея. Така се запознахме и реших, че съвсем приляга на България в 60 минути да подкрепи, да популяризира каузата на Ваня и на Георги, които всеки от тях си има свой бизнес, свои задачи, но са се посветили на това да правят добро за най-слабите членове на обществото, именно нашите родители и нашите баби и дядовци. Така че подкрепяме, популяризираме, надяваме се да се намерят дарители повече още, защото има много компании, големи и по-малки, които наистина правят благотворителност. Ето една кауза, която си струва. Отново, Ваня, ще се върнем към вас на есен, за да покажем отново, за да направим равносметка на вашите резултати и, разбира се, да продължим да подпомагаме набирането на средства за тази благородна кауза. Благодаря, че беше част от България в 60 минути днес.